Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Започвам с темата, която вълнува всички в последните дни и седмици, бих казал, а именно сделката между Red Bull и Honda. Данислав Михайлов пита, защо Red Bull избраха Honda? Няма ли да попаднат в тъмен период, подобен на този на McLaren, и да загубят твърде много време в създаването на следващата и така нататък, още повече, че в крайна сметка можеха да работят с доказан продукт в момента. Димитър Гърдев пък се интересува от това, има ли в крайна сметка някакъв финансов елемент в тази сделка, който да наклони везните в избора на Red Bull към Honda и така нататък. Има още 2-3 подобни въпроса. Значи, истината е, че всеки компонент има значение при сключването на една подобна сделка. Финансовият елемент също има значение, и то съвсем немалко значение, защото в крайна сметка след толкова много години във Формула 1 Диди Матешиц определено в последните години търсеше начин, по който да намали разходите си във формулата. В списанието сме писали подробно за неговите глобални планове за развитие на Red Bull като бранд, за участието му в различни спортове и така нататък. И сега, при положение, че би могъл да спести едни около 20 милиона паунда, 25 милиона евро, няма точна информация за цифрата, но все пак пари, които съвсем не са малко, които той ги даваше до сега на Рено за задвижващите системи, в същото време ще започне да получава задвижващи системи на Honda плюс около 80 милиона минимум долара, тъй като и Торо Росо ще получава задвижващите системи, безплатно ще получават и те допълнителна финансова помощ. Така че тези елементи не са за пренебрегване. Интересно е друго обаче, че Кристиан Хорнер твърдо отрича да има подобно влияние върху сделката на всички тези финансови параметри. Говори единствено и само за това, че Honda са демонстрирали изключителен напредък, което е в немалка степен всъщност вярно, защото в крайна сметка те имаха Торо Росо, третия по издръжливост автомобил в тестовете. След това направиха една голяма стъпка в Канада. Сега, вярно е, че примерно Пьер Гасли е с четвърти задвижващи компоненти в автомобила, но пътя, който се очертава, е позитивен. В същото време, според мен, в огромна степен роля за този избор и играеше и създавата с обстановка на взаимно недоверие с Рено. В крайна сметка Рено от много години изразяват своето недоволство от начина, по който бяха третирани в Red Bull. Шампионските години тогава, когато в немалка степен благодарение на Рено като консумация на гориво, като използване на изгорелите газове, те постигаха успех, Рено оставаше в страни. Дори Infiniti излизаше по-напред като компания, която има принос за успеха, и в крайна сметка отношенията там се бяха влошили толкова много, че според мен Red Bull търсиха възможност още от 2015 година да намеря други партньори, и ето сега има една добра възможност с Honda. Какво от тук насетне ще проистече е много интересно, защото Honda действително е голям производител с така голяма амбиция са японците да демонстрират наистина своето ниво, след като 3 години търпяха много сериозни критики и в работата си с McLaren, и сега те ще хвърлят огромни усилия. Но същото се отнася и за Renault, Nissan, Mitsubishi, което е огромен концерт също. И тази битка ще е много интересна в всеки един конкретен план, и като техника, и като политика, и като влияние върху това какво пък ще стане след 2021 година, защото Red Bull отиват сега на една сделка с Honda. Вярват, че нещата ще се получат, но ако има някакво друго развитие, вероятно 2021 година те до тогава ще влияят на правилата. Обвързаността им с Астон Мартин ще окаже влияние и ще има страшно много движение в тази посока, което е интересно за спорта. Иначе, действително, погледнати всички тези компоненти, те оказват влияние върху пилотския пазар, защото тук насетне Дани Рикардо примерно казваш, аз ще изчакам да видя с кого ще работим, за да взема своето решение. Дали ще остана, дали не в отбора на Red Bull, да видим какво той ще реши, защото пък неговата позиция отваря вече целият пазар на пилотите. Ако той си тръгне от Red Bull, трябва да се върне Сайнц. Ако се върне Сайнц, кой ще отиде в Рено, къде ще отиде Дани, ще отиде ли в Мерцедес, ще отиде ли в Ферари, ще отиде ли в Макларен,
разговаря на местото на Алонсо. Адски много такива, как да кажа, потоци от различни възможности се отварят само с този договор. Наистина е любопитен и според мен прави така едно интересно движение в Формула 1. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.